И здравейте хора, добре сте дошли в още едно видео. Още едно скучно видео на Five Nights at Freddy's. Едно. Ако ви харесва тази поречка, може да дарите лайка и да се сабскрайбнете. И защо не някой коментар. Звъни на телефона някой чичко. Кой ни беше той? Чичко. Не. Да, разбирам. Hey, listen, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, try playing dead. You know, go limp. Then there's a chance that maybe they'll think that you're an empty costume instead. Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you. I wonder how that would work. Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught. Okay, I'll leave you to it. See you on the flip side. Да, чао. Ами, изостави. Не ми трябваше, да. Ще си умрем тук. Само чекам рано. Интересно. Но е. Видяхте ли? Гледахме. Аз ще го забавя на видеото, за да видите как гледах. Чекай, изчезна. Не, аз знам кога затворя вратата, защото като не я затворя. Не, къде? Него. Чакай малко ги погледна тук набързо. Добре, не си ми на вратата още. Всичко наред. Фреди май мръднал. Или пръднал. Кого ме запъжда? Ме ще ме запъжда. Скука. Чика, чон те как ходиш? Какво? Нито знак. Смеят ми се, те всички Саши. Да, казах. Точно всички Саши ги няма. Тук няма никой, не. Къде са, бе? Бони. Фреди е тук. Или какво ми стана камерата? Чека. Бони. Крем върши Бони. Фреди е го там. Виждате ли го? С очичките. Как му светят с очичките? Искам да си му и гледам. Той се махна. Ега ти лошо. Ако стане 3 часа и съм на 50%, минал съм половината нощ и съм изхарчил половината проценти. Ето си е перфектно. Стани 3 часа. Заплащам те. Ей. Отворен ми се прави и не става 3 часа. Браво. Къде си, бе? Чай тази врата. Само още тук. Не си мерси.
Sorry, out of order. Го преди тук още седи. Бони. Нещо. Аз си мислих, че тия вече ще търчат навсякъде. Като Фокси ще бъде. Фокси ще бъде като Бони Фокси. Бих седял си го гледам и така Фредди с очичките и... Защото ми е приятно така да гледам някой, че ми обръща внимание. Лисица. Добре, не тичаш. Бях готов аз да направя ръндо бутона за вратата. Преди още там, благодаря ти, че си там. Чика. Напред-назад, напред-назад. Он е там. Чекай тука. Каква пица готвиш? Тя дойде до мен. Видях ли? Това тук истерек, децата рват. Да, не че е много готино. И то това май си е тук. Не съм сигурен, имаш един такъв. Да, мисля, че... Да, там трябва да има някакви картинки. Не, че като иде. Дорде, чика и да ти... Да те сготвя в фритюрника. Ела при фритюрника, пилешко не искам ми се яда. Мале, само 4 часа, искам 5 часа. Ще гледам часовника, докато не стане. Значи, мисля, че трябва да станат 7 минути 3 секунди тогава. Ще стане 5 часа. Не. Кремер ще болни са там. Къде е Чика, бе? Здрасти, ма. Щом Чика е тука? Где е Фредди? Добре, трябва да спестим батерията, защото е 16%. И сега ще пак. О, направих тъпата грешка. Си отворя монитор. Някой ми се смееше. Да, 12%. Здрасти. Пица? Искаш ли пица? Ми съжалявам, нямам пица, ха-ха. Ай, загуби се. Не трябва батерия. Когато идето. Добре, моля ти се, стани 6 часа. 6 AM you win, come on. Моля ти се. Това ще стане, после моля. Преди до сега не съм го виждал. Ево. Ушите ми. Ехо. Hello, ще ви спойвам, това ще умре. Hello. Някой се тръгна вече.
Да, пето чукат му на вратата. Hey, do me a favor. Ако го чувате. Sometime, you could check inside those suits in the back room. I'm gonna try to hold out until someone checks. Maybe it won't be so bad. Yeah, I always wondered what was in all those empty heads back there. You know. Свърши му тока на... А, не. Годи дойде. Има музичка, някой мърда. Бони! А чай той тук ли е? Не мога да видя, брат. Така, толкова гадниче. Камерата е някакво чекло е. И това тук. Фреди, здрасти. Някой движи. My name is Bonnie. I want кремвирши Bonnie. Ще ги япна наведнъж и ги плюя в лицето ти. Стани 2 часа, бе. 2 часа, бе. Моля ти се. Чай малко. Аз мога да се смея. Да, познах се. Щом го няма там или тука, значи е тука. Гениална логика. Махни се. Още е там. Него... Ма той е ужасен. Не махни се, бе. Как ли разбирам? Пушите го. Да, не лази ми няколко процента батерия. Трябва да се заредиш. О, мерси. Ти ми за 1%? Благодаря, Хейла, пич. Тук е Бъни. Така, инспекция. Тук е Чика. Фреди къде е? Аз ти не го виждам или? Добре, много цъкам камерите. Нищо. Това призовава Фреди. Не го използвайте никога. Но заради него ще загубите. Това тук е Фреди. Не, това е Чика. Ама там е Чика. Чай, къде е Фреди? Може да стане 3 часа. 3 AM. POC. Може да стане 3 часа. Бони идва. Името ми е Бони. Искам кремвирши Бони. Обичам да ги плюя. Но най-вече да и... Брат. Някой кой е тук. Имаш ново легло. Чека няма. Да. Я видя. Айде, легай. Я да го пробвам. Ран.
Сега като Фокси там го няма, затваряте тази врата тук и поглеждате коридорчето и... Не, ето. Всичко е нещо. Гледам само тия 4 камери. Добре ми. А за сега съм добре. Никога не забравяйте този факт, че всичко е за сега. Дай ми още енергия болки за той какъв си? От Ultimate Custom, не, от FNAF 6, какъв е оня Фрейд на Фокси? Искам да ми даде малко проценти. Искам да е 15 пъти наведнъж. Ми даде 15%. Ако не стане точно сега 5 часа, няма. Аз ще умра. Ще се гътна. Няма ми се смуи, бе. На мен ще смееш, здрасти. Не. Ако на 10% не стане 4 часа, аз съм Не, вече съм Дайте да ви снимам, бе. Обърнете се. Митко! Какво да свърши, бе? Аз се съсредоточен толкова много върху Фреди, че съвсем забравих за оня Букук. Един час да не правим нищо, просто седим така и си говорим. Тъй, че да започнем. Как си днеска? Да, ти Теодоре. Боже, как? Ще и глобуса някъде да свечи. Чай, до 1 часа още не стане. Само от тук ще светка, и това е. До 1 часа няма да ползвам камери. Просто. Всичко е просто. Дай виски, на мен ли ще смееш отново и отново и отново и отново? Много се смее това, Фреди. Трябва да се задавиш с нещо. Малко се научи да моква. Няма никой. Ако се забравете това за 12 часа, не мога, много време мина. Ти обаче са навсякъде. Мога ли ти цъкна носа? Не. Шива си го чакаме, чакаме. И аз много се смея. Хи-хи-хи-ха. Какво гледаш, бе? Кой мигна губи? Мина. Бях чул, че
Това ги вика. Тъй, че ако са до мен, тук няма смисъл се да ги гледам и ще чуя какво правят, направо ще ги викна така на вратата ми. Не. Ма самия звук почва да става дразнещо. Младен Фреди, иска ли дойде, ме убие мене, както преди стария пазач, който пенсионира, пенсионира. Ти не знаят английски, просто да си мют на разговора на нощчета. И да, той се пенсионира просто. И каза чао. Малата ти. Стая чика, Добавите някакво съвсем умра. да си правя на това на брюлтика. Фреди. Ядай, наследница. Иду. Ако ми тръска вратата, бе. Къде е лисицата? Лисицата ми е траскала вратата. Бони още е там. Кремвер ще пръчи ти, Бони. Кой ми говори, бе? Не говоря да баквам се. Але то бънеше поводия. Елате, викнах ли ви? Не. Отпратих Бони. Това е още един плюс. Пак ми свършва тока, този път искам умрът Фредига, не Фокси. Защо ли? Защото вече умрех от Фокси. Не. Вратата, защо не работиш вратата, па? Защо не става нищо, е? Over on the game. Много интересно. Over the game. Може. Сега ставам 91%. Да. Ставам 90% без да правя нищо. Кис. Много си кискаш. Вратата, не. Това прекъсването око.
Ако някой не е забелязал, майка не знае обаче. Не знам как пропусках нощ. Знам, ако някой идва направо следващата нощ отиваме. Защото, що не? По-лесно ще им бъде. От трудната страна. Я може да се смея, слушай. Кефилите смеха ми. А вие какво мислите? Мисля, че по-хубаво от Фреди. Той е в кухнята. На кого свириш? Репетирай всъщност. Да. Трябва да ми правиш пари на шоуто. Майче, каква е нещастното. Как ще намърщила. Повежите се, разбира. Гледайте. Добре, не тук. Чика, пчица, пица, чичка, пицка, искаш една птичка, пицка. The chicken love chicken. Да. Да. Никой от на Марс. Още Шерлок. Абсолютно никой. Чай Бони. Това в една стаечка. Фокс. Нещо си пил. Знам като някой е пил, защото... Къде ти е окото? Пак ли си казват не си бъркаш в очите, защото като ти влезе нещо, един бог ме слуша. Честите. Мен изобщо не ми се спи, а ми е скучно. Чай, сега пък кой се напил? Лайната ти бе! Не мога да се разправям повече с теб. Аре, работи бе, колко бавно ти отнема да заредиш, бе, ти си играл 10. Те моят компютър излязъл преди един ден, бе. Така, сега ще направя перфектния рън. Ще го жмрежам, да. Напудих е. Защото съм бог. Да.
Видите ли се как ни преби, бе? Чакай. Аз съм добре вкусна запис на тази нощ. Ушите ми гръмнаха. Ще остана да чуя само то как ми дърдори. Бла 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 бла. На Golden Freddy. На Фреди езика. На мечешки. Ушите ми. Съжалявам, имате грешен номер. Довиждане. Хора, той ще бъде от днешния епизод. Ако ви е харесал, не забравяйте лайка, нито пък сабскрайба. Двата са еднакво важни. Тъй че ще видим в следващия епизод. Чао!